Здравейте! Първо бих искал да поздравя за тази чудесна инициатива между Министерство на образованието, Великотърновския университет и Съюза на българите в Кипър за неразказаните истории за българите и ви пожелавам успех. Що се касае за дейността на един посланник и на едно посолство, обикновенно между България и съответно приемащата държава има широк обем, широк спектър от двустранни и многостранни проблеми. Но това, което е останало в моята памет с Кипър, това са следните няколко инициативи, което ние като посолство и като посланник ние предприехме. На първо место това е така нареченото изнесено посолство. Значи в дипломацията няма такъв термин изнесено посолство, но това, което ние правихме, обикновено посланника, заедно с част от екипа, тук бих споменал и Катя Димитрова, и Майя Желиева, и Андрей Янев, обикновено посещавахме различните градове, където в разговор с нашите сънародници ние първо информирахме за това, което става в България, най-вече в областта на социалните услуги, пенсиите, труда и заедно с нашите сънародници решавахме там, където можехме тяхните проблеми. Особено за тези, които нямаха възможност да дойдат в посолството в Никозия. Изнесено посолство. На следващо место бих споменал уроците по родолюбие. Значи аз имах честта да посещавам по-голяма част от съботните съботно-неделните български училища, където в един диалог с децата, с учениците, обикновенно ги учех на тези славни моменти от българската история и по този начин искахме да подготвиме и децата, българските деца, да бъдат родолюбиви граждани и така да бъдат горди от славното минало на България. И не на последно место, естествено, аз тук бих споменал барелефа на апостола на свободата Васил Левски, където заедно с всички българи, това беше една инициатива, общокипърска инициатива, ние сложихме барелефа в Никозия и много се радвам, че винаги на 19 февруари учениците от всички училища имат възможност да дойдат в Никозия и да почитат нашия апостол на свободата Васил Левски. И тук аз бих споменал, ако погледнем България, някъде между 1957 година, когато са дошли първите чуждестранни студенти, до към някъде 1995 година, ние сме обучили в България по линия на всички институции, и университети, и институти, по линия на младежта, на жените, на профсъюзите и така нататък, някъде около 250 хиляди чуждестранни студенти, които са предимно от развиващите се страни. Много голяма част от тях, когато се връщат в страната, стават едни от на високо ниво ръководители на съответните страни. И тук аз веднага бих споменал Кипър. Спомням си, че по време на моя мандат беше от 2009 до 2014 година, в ръководството на Кипър, в правителството на Кипър, от 10 човека имаше 2 човека, които говорят български. Значи 20% от правителството на Кипър тогава говореха български. Това беше Сотирула Хараламбус и Стефанос Стефано. Така че наистина потвърждавам, че обучението може да бъде един много удачен дипломатически инструмент в нашата и многостранна и двустранна работа. Аз имах възможността и в университета на Кипър и в университета на Никозия няколко пъти да посещавам и да вода диалог с студентите, където ги запознавах с историята между Кипър и България и то с тази история, която е дългогодишна история. И там представихме книгата
за Танчо Шабанов, нали, който знаете, че е бил на заключение в Кипър преди 150 години, където е описал живота и битието на кипърците, и включително даже в Кирковския манастир да говорим за хрониките на Махерас. Това са много интересни хроники, които показват ролята на българите по време на конфронтацията между Кипър и Република Генуа. Тези срещи са ми давали на мене възможност не само да запозная с историята на България, но и включително да подчертая, че нашата двустранна история между Кипър и България е с много, много години назад. И накрая, приключвайки, аз бих искал да благодаря на всички вас. Мисля, че голяма част от хората ги познавам лично, а всички вие сте ми в сърцата. Благодаря ви.